Добър вечер. Започва централната емисия новини на 9 септември. Аз съм Асен Манасиев. Ето и акцентите от деня. Ужас в Марокко. Силно земетресение взе над 1000 жертви. Аз бях на покрива на къщата ми, за да взема малко чист въздух. Цялата сграда започна да се клати. Хората започнаха да викат. Разбрах, че е земетресение и казах на семейството ми да бягаме от къщата. Българи в епицентъра на трагедията. На петия ден от трагедията по Южното Черноморие близки и приятели изпращат двете жени, които загинаха при бедствието. С тяхната добра усмивка. Просто не заслужаваха такава съдба. А след наводнението в Царево, живот сред тонове отломки и боклуци. Васил Божков с първа пресконференция, след като го пуснаха от ареста и с политическа заявка да вземе властта. На 9 септември демонстрация за и против паметника на Съветската армия. Ужас в Марокко, силен трус удари недалеч от историческия град Маракеш. Броят на загиналите постоянно расте. По последни данни жертвите са над 1000. Но истинският размер на бедствието тепърва ще става ясен. Има много ранени хора, част от тях са в критично състояние. Разрушенията са огромни. Много населени места са откъснати от света и няма данни каква е ситуацията там. В самият Маракеш са рухнали и пострадали десетки сгради, включително в историческия център. Той е в списъка на ЮНЕСКО със световно историческо наследство. Но дори в Казабланка, на повече от 300 км от епицентъра, стотици хиляди прекараха нощта на открито от страх от нови трусове. Няма данни за пострадали българи, но много наши сънародници са усетили мощното земетресение. Трусът в Марокко е регистриран малко след 23 часа местно време. Паника настъпва, когато хората разбират колко силно е земетресението. Клиентите на това заведение бягат на улицата колкото могат по-бързо. Но там също не е безопасно. Отломки от сградите падат по тесните улици и нанасят травми и засилват страха. Най-силно засегнатия голям град е Маракеш. 1 милион души живеят в бившата имперска столица. Още не е ясно колко от тях са загинали, ранени или останали без дом. Ударени в старият град. Пострадахме. Всичко е по Божията воля, но ние сме засегнати силно. Практически цялата страна усети мощния трус. Той е бил с магнитуд 6,8 с епицентър на 70 км южно от Маракеш. Щяхме да си лягаме. Така и не успяхме, защото цялата стая започна да се клати. Грабнахме някакви дрехи и избягахме. За туристите това е травмиращо преживяване, но за местните хора проблемите едва сега започват. Родителите ми са болни, няма как да я караме без ток и вода. Пътищата са блокирани и не ми е ясно децата как ще отидат на училище. Предполага се, че най-тежко е положението в малките населени места в Атласките планини. Те са трудно достъпни дори при нормални обстоятелства, а сега пътищата са затрупани и телефоните не работят. Марокко вече започна да се бори с последствията от труса с всички сили. Армията беше изпратена да играе ролята на спасителна служба. Хиляди се наредиха на опашки, за да дадат кръв за ранените. С багери и друга техника започнаха опити да се търсят оцелели. Много от сградите в историческия център на Маракеш са част от световното наследство на ЮНЕСКО. Това е кадър от сайта на Международната организация на известната джамия Кутубия. Тя е най-голямата в Маракеш, датира от 12 век, а сега ще видим кадри от снощи по време на земетресението. Известното минаре на джамията видимо се клати, виждат се пукнатини, а хората бягат, защото се страхуват, че постройката може да рухне. Все още е твърде рано да се говори за размера на щетите, които трусът е нанесъл върху историческия паметник. Редица световни лидери от президента на Съединените щати през Европа до Израел изразиха готовност да помагат. А сега за ситуацията с българите в Марокко. Силният трус оплаши много наши сънародници, дори в Казабланка и Рабат, които са на повече от 300 км от епицентъра на земетресението. Разказът на сънародниците ни и последната информация от външното ни министерство сега от Михаела Карабелева.
Добър вечер. На този етап няма данни за пострадали или загинали български граждани след опустошителното земетресение в Марокко, съобщават от външното ни министерство. Няма и получени сигнали с молба за съдействие от посолството ни в Рабат. Въпреки това от външното ни министерство уточняват, че всички българи, които са на територията на Марокко, могат да търсят съдействие на телефоните на консулството ни там или пък на имейл адреса сигнали. Могат също така да се подават и на ситуационния център към външното министерство. Немалка е българската общност в Марокко. Доста са българите, които живеят там и за постоянно. С част от тях успяхме да разговаряме и ние. Какъв е техния разказ за безсънната нощ и за преживеният ужас, вижте сега. Семейството на Василка Домощиева е сред милионите хора в Марокко, прекарали безсънна нощ. Трусът ги заварва в леглото, малко след 23 часа, в дома им в Казабланка. Детето ми се събуди и слезе от горния етаж и веднага излезахме. Всъщност трусът продължи някъде около, може би нямаше минута. Всичко се клатеше, осветителните тела се клатеха. Карахме нощта навън. Изплашихме се и съседите всички бяха навън. Аз понеже живея срещу морето точно, ето тук прозореца, първото нещо, което си помислих е всъщност, че нали, да не се получи цунами. Имаше втори, който беше някъде след един час. Той беше по-слаб. За щастие в Казабланка щетите са малки, но страхът у хората е огромен, разказва Василка. Над 800 всъщност са жертвите. В планините са най-големите. Там е всъщност епицентъра. Но държавата успява, разбира се. Веднага гледах мароканските новини. Всичко веднага се осигури. Още през нощта са тръгнали екири. Много добра организация. Тази нощ отново ще бъде безсънна за семейството на българката. От една страна заради преживяния шок, а от друга заради предупреждение, че е възможно да има още и по-силни трусове. Опитваме се да се съвземем и нали, да вече да потърсим връзка с приятели, роднини на моя съпруг, които всъщност са в района близо до епицентъра. Слава Богу, всички са добре. Се надяваме това да е, да няма повече трусове. За новините на Нова, Михайла Карабельова. У нас нов трус разтърси района на Симитли. Минути след 8 тази сутрин там е регистрирано земетресение от 4 по Рихтер. Дълбочината му е била 14 км, усетено от хората в града, но няма данни нито за пострадали, нито за разрушения. Все пак екипи на общината в Благоевград тръгнаха на огледи на място, а сеизмолози предупредиха, леките трусове ще продължат и в следващите дни. Действително, това беше може би най-силният трус. Това е мнението на всички хора от града и от общината. Аз не виждам паника в никой, но всичко мога да се очаква при нас. Кресненския разлом е непредвидим. Беше доста силничко в сравнение с миналите трусове, които усетихме през тази седмица. За територията на България може да се каже, че това е най-сизмогенна зона. Там и в исторически план са наблюдавани силни земетресения. Нека да напомним за земетресението в началото на 20 век. Като това е било най-силното земетресение за континентална Европа. То е било с магнитуд 7,8. Такъв тип поредици, които са с близък магнитуд и са в много малка област, каквато е тази поредица, която разглеждаме в тези дни, сме наблюдавали също така и през 2006, 2008 и 2009 година също в този район. А сега към Гърция, където ситуацията в последните часове отново се усложни. В Лариса беше обявена най-висока степен на тревога. Нашите специални пратеници се оказаха блокирани на една от големите магистрали. От консулството ни в Солун съобщиха, че има българи останали без документи след наводненията. Че път към Лариса няма, се разбра рано тази сутрин, когато първо приливните вълни, а след тях и властите затвориха всички подстъпи към града. Много хора останаха блокирани в домовете си. Някъде около 11 часа усетихме вода на първия етаж на жилището ни. Вцепенихме се от ужас. Бях заедно с моя син, с жена му и сина им. Успяхме да излезем буквално в последния момент. Моята кола е в Лариса. Когато затвориха пътя отгоре, още нямаше вода, но се опасяваха, че реката ще го събори, защото прииждаше много. Аз бях третата кола в колоната, когато казаха, че затварят моста и така ме върнаха в Лариса.
Коритото на река Пиниус е на половин километър встрани от селото. Приливната вълна обаче е била толкова силна, че през целия ден и с улиците на Янули нивото на водата достигаше 2 метра. Отнесени от течението бяха автомобили, наводниха се магазини, а хората с болка наблюдаваха мощта на природата. Току-що разказах историята ти на нова телевизия, която седи на брега на река Песей заедно с мен и наблюдаваме как тече реката. Добромир Денчев идва спешно от София в Гърция, буквално на спасителна мисия. Саме, за да пази място в колата си за спасените. Ами на помощ на брат ми, който е в село Платиниас, което е до Микро под Волос. А там е със семейството си и днеска мислих да ги прибера. А приливната вълна им отнесе колата, даже не са я намерили, потънала е в морето най-вероятно. И единственият шанс е да отида да ги прибера, но този потоп спря спасителната акция. Магазина работи, купуват вода, купуват храна, няма ток, няма вода. В 15 часа военен хеликоптер кацна тук в село Янули, за да събере хранителни продукти и след това да ги достави на хора в нужда. Масово хората се включиха, за да помагат на военните. Щетите по плажовете в района на Лариса са сериозни. В Месагала водата от река Пиниус заля пътища и мостове. Надявам се, че нещата ще се успокояват. Информацията, която имат от Лариса, е, че нивото на река Пениус е спаднало. Така че след 5-6 часа се надявам вече всичко да е напълно спокойно. Това е катастрофа, но ние ще се възстановим. Кажете го и на вашите хора. Имате много хора тук, когато е лято. Няма проблем в Месагалия и в хотелите на Месагалия. Не се страхувайте. През целия ден магистралата от Солун до Лариса остана затворена. Оттичането на дъждовните води от планините не е приключило и властите предупреждават за повишено внимание всички в района на Лариса и Волос. На петия ден от пороите, които заляха южното Черноморие и отнеха 4 живота, близки и приятели се сбогуваха с двете жени, които загинаха след срутването на мост. Поклонението пред съдя Мария Москова и дъщеря и ветеринарният лекар Даниела Йорданова беше в Бургас. С тяхната добра усмивка. Просто не заслужаваха такава съдба. Познавах и бяхме много близки. Това е много тъжно. Тъжно и те беше един изключително коректен човек, който беше много прямо, много коректен. Като приятел. В района на Царево и къмпингите продължават опитите да бъдат разчистени отломките след наводнението, изникват и нови проблеми. Докъде стигна възстановяването на града и на пострадалите къмпинги? Репортаж на Иляна Шишкова. Собственици на каравани изпълниха плажа на къмпинг Карапя в опит да разчистят отломките и да спасят останките от имуществото си. 30 години сме влагали труд, любов в нея. Естествено и пари, които се плащат на концесионери, такси, нали, абсолютно всичко, което се изисква от нас като собственици на тая каравана. Вчера сутринта на караваната им се появява бележка, подписана от община Царево. И сега ни казват за 3 дни да я махнем, без да имаме някаква помощ. Само с двете си ръце. Тук без багер, без кран, без няма как да го случим това нещо. Това е от съображение за сигурност. Тези хора обаче не получават за първи път подобен документ. Ние с голяма част от тези хора сме преминали съдебни процедури. Считам, че има правила и те трябва да се спазват. Пропуск в законодателството е причина местата за разполагане на каравани да не са ясно обозначени, казват от местната власт. А в най-пострадалите квартали на общинския център хората се сблъскват с друг проблем. Това са едни унищожени апартаменти, които трябва да се изхвърлят някъде. Матраци, спални, кухни, електроуреди, перални, печки, всичко това нещо трябва някъде да бъде изхвърлено. Контейнери обаче няма, казва Людмила. Затова потърсила общината, но получила неочакван отговор. Че всъщност това се заплаща, трябва в общината да платите. И при това положение аз заплаших, че ще отидем и ще си занесем всичките перални и печки и матраци пред общината. В крайна сметка общината обещала да осигури 10 контейнера. Дошъл само един.
Уж камиона се е бил развалил и са го прати на ремонт. По принцип е възможно, да, това е машина, която не е вечна. Надявам се, възможно най-бързо да дойде, да ни докара друг. Хората не знаят и къде да изхвърлят тинята и кълта, изринати от домовете им след наводнението. Да виждате длъжностно лице да дойде да каже къде се изхвърлят всичката тая тиня? Аз не виждам. Втори ден съм тук, не виждам. За новините на Нова, Илияна Шишкова. Бизнесменът Васил Бошков с онлайн пресконференция дни след като съдът го пусна под домашен арест. Пред журналистите отрече завръщането му да е свързано с отстраняването на Иван Гешев като главен прокурор и убийството на Алексей Петров. Заяви и, че е защитен свидетел и направи заявка за силно участие в политиката и взимане на властта. Стоян Нешев с още информация сега. Добър вечер. Днес Васил Бошков само обяви, че е защитен свидетел по делото, по което беше разпитан два пъти от прокуратурата за твърденията му, че е плащал такса спокойствие на бившия премиер Бойко Борисов и на бившия финансов министър Владислав Горанов. Малко по-късно от прокуратурата опровергаха тези негови твърдения и пред Нова заявиха, че към момента единственото качество на Бошков е обвиняем. Никога досега, твърдят от прокуратурата, той не е бил защитен свидетел. Знаем, че Бошков е обвиняем по три дела. За хазартния му бизнес, за криминални престъпления и за това, че е държал незаконно културни ценности. Още разказваме сега. Че вече е защитен свидетел, обяви самият Бошков на онлайн пресконференция, за която събра медиите в столичен хотел. Два пъти ме разпитваха по 4 часа, давах показания и след това ме направиха защитен свидетел, понеже ние познаваме. Държавата се управлява от мафия. Начало на мафията е Бойко Борисов, а ние знаем как действа мафията. Който не ми е удобен, се устранява по един или друг начин. Така че моят живот и живота на моите близки е силно застрашен в момента. От прокуратурата обаче възразиха. Пред Нова от държавното обвинение съобщиха, че единственото качество на Бошков към момента е на обвиняем. А самият бизнесмен отрече да е имал някаква договорка, за да се върне в България. Но аз се пребрах, понеже ситуацията в България е тежка и ние трябва да променим нещата. Моето завръщане няма нищо общо нито с смяната на Гешев, нито с убийството на Алексей Петров, нито с който и да е друг. Сега амбициите му били в политиката, но партията Българско лято няма да участва на местните избори. Ще се опитам да направя обединение на всички политически сили, които са против статуквото, да вземем властта, да извадим Борисов и всички партии на статуквото от политиката, да променим страната. И даде оценка на сегашното управление. Продължава промяната, може да ги отъждества като комсомолската организация на ГЕРБ. Делян Певски си е статуквото. ДПС винаги си е било в тази позиция. За президента беше лаконичен. С президента Румен Радев даже не се познавам, нямам никакви отношения. Бошков е под домашен арест с електронна гривна по делото за хазартния му бизнес. Основната част на обвиненията са свързани с нарушения на закона за хазарта. Като прокуратурата твърди, че от 2014 година насам не са били платени такси за над 700 милиона лева. За новините на Нова, Стоян Нешев. А след като прокуратурата излезе с позиция, че Васил Бошков не е защитен свидетел, Бошков разпространи документи в социалните мрежи, на които пише, че Софийската градска прокуратура е издала постановление за определение на бизнесмена като защитен свидетел. И написа, това е документът, с който е назначена защита на мен и семейството ми по делото срещу Борисов. Кой лъже от името на прокуратурата? След обвиненията и заявката на бизнесмена от Продължаваме промяната и ДПС запазиха мълчание. Коментар направи евродепутатът от ГЕРБ Асим Адемов и Румен Гечев от БСП в ефира на Офанзива. Това е поредният човек, който иска да извади Бойко Борисов от политиката. Не е първи, няма да е последният, но Бойко Борисов се стои на политическата сцена. Бойко Борисов е незаобиколим фактор, така че тези приказки не ги приемам на сериозно. Ми първо, откъде на къде господин Бошков ще определя бъдещето на България? Не е работа на БСП да се бърка в нещата на господин Бошков. По-скоро господин Борисов, министри от неговия кабинет и други юнаци в кавички трябва да се притесняват от това какво е казал евентуално господин Бошков. От думите на Явор Гечев стана ясно, че БСП се готви да внесе вот на недоверие срещу правителството. Това обаче щяло да стане след местния вот в края на октомври.
На 9 септември десетки се събраха пред паметника на Съветската армия, за да кажат, че не искат монумента да остане в центъра на София. Те поискаха паметникът да бъде преместен, а на негово място да бъде сложен такъв, но на български исторически личности. Полиция пазеше събитието, тъй като в Княжевската градина продължава да има палатки с хора, които са срещу демонтирането на паметника. Част от тях са и политически лица. Преди 6 месеца беше решено от Столичния общински съвет монумента да бъде преместен. За сега идеята е той да отиде в Музея за социалистическо изкуство. В момента тече процедура, но тя се бави заради административни неуредици. От няколко седмици паметникът е заградени с огради заради опасни елементи по него. Подобно позорище в центъра на българската столица е абсолютно недопустимо. Това нещо не трябва да е тук. На негово място трябва да има български паметник. Фигурите да отидат в музей. Постамента да се преизползва и тук да се издигне паметник, който да е български, да е красив, безспорен, той, който да обедини всички българи. Това е резултата от политиката на десницата в столицата. Техните представители във властта, областния управител на София, Фандъкова, Трайчо Трайков, сеят омраза и разделение, като насъскват фашизоиди намерението да оскверняват паметника. Това е по-важното до този час. Следват спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!